Здравейте с Неудобно! Днес при мен са едни от най-желаните българи. Не само защото са млади, известни и много талантливи, но те притежават и изключително чувство за хумор. Обичат красивите жени, яхтите и хубавата музика. Както и това да се надприказват. Останете с мен и с най-успешните рап-изпълнители Румънеца Енчев. Хората харесват. И в този ред на мисли ще си пасне много. Защото такива глупости, не съм вярвал, че мога да излязат от твоите уста. Нали? А по принцип ти ли говориш повече глупости? Не, аз се забавлявам искрено, говорете. Между другото, не знам дали знаеш, нейното предаване е малко по... така. Бре, 24 въпроса. Здравейте, искам да ви кажа, че около мен е пълно с красиви мъже. И така. И известни мъже. До мен са Румънеца Енчев. Здравейте, как се чувствате, така удобно ли ви е? Като сме малко по-сгъстени. Значи страхотно е в момента, просто не мога да ви опиша какво чувствам. Значи аз съм пренебрегнат всяка, защото първо нямам микрофон, но на второ четене всъщност... имам задължението да говоря към малките, така че сметка мисля, че е по-добре, отколкото да имах микрофон, което трябва да се замисля. Как реши, че са много малки пък? Аз съм заобграден от красиви жени. Не си много. В момента не си чак толкова, но по принцип и двамата са обградени винаги от красиви жени. Благодаря ти. Особено в най-новия ни видеоклип. Абсолютно, мис България, това ще трябва да кажа. Мис Русе, мис София, мис Блясък, мис Румънеца Енчев. Не смятате ли, че в България много миски станаха? Не са много. Напротив, даже са малко. На Румънеца никога не му стигат. Значи, момиче без титла мис въобще... Не можеш да влезеш 400 пара. Ами аз мисля да се скрия вече. Нямаш, ти не си мис... Нищо беше те хонорално, ще ти измислим мис нещо. Аз не пускам това интервю. Добре, не може ли нещо да ми измислите и на мен? Ти си мис Румънеца Енчев. И по-специално Румънеца. Ти си мис Румънеца Енчев, да. Току-що спечели вечера с Румънеца за Куска Сенчев. Честито също така и уикенд за два мъртва. Ще си легна много привилегировано. Кажете ми сега на днеще за новата песен. Кой измисли текста, този закачлив текст? Закачлив? Да. Какво закачлив виждаш? Той е толкова скучен, този текст. Да, текстът е между другото абсолютно реалити. И между редовете се чете истинския му смисъл. За някой той е просто смешен, за други той е... много силен, много провокативен текст. Ти как го възприемаш? Ще ми кажи, първо да разбера според мен е много реален. Според мен е много реален, особено това за колко динев. За колко ти харесвам реално. Реално погледнато, то си има правила. Ако искаш да влезеш в поп-фолка... Трябва да си минеш по канал, Вера. Първо трябва да служиш за колко. Да му родиш евентуално дете. Това ти ми казах. Зависи какъв пол си, да. Добре, вие с това ли избрахте Емануела за... Румънеца много трудно ще родиш дете, на колко според мен. Между другото, той затова Милко искал да си ходи от Пайнера, защото го било страх да не видят. Хайде, стига сега. Кажете ми, защо избрахте Емануела? Нямах ми избор, те беше най-добрата. И е. Кои са кооперациите, дето по свето, обиколят от бърдаците, а после клипчета във вана, или като на адреналин катаяна. Голям ласкател е този Енчев. Защото не от тия изпълнителки, които са като някакви восъчни фигури, като някакви бюстове на диктатор от преди хилядолетия, ето. До такава степен внимават как има изправен гърба, от коя страна ги снима камерата, грима дали е достатъчно и така нататък. Ние такива... По-естествено е. Много фалшиви маски са си сложили повечето и това е на сцена, това е в живота, това е в интервюто. Емануела е много реална, също като нас и... Непринудена. Не се притеснявам в него присъствие, какво говоря, не мисля и защо... Чувстваш, мисля, че ни е много приятно и много спокойно заедно. Много ли е секси ни е някакси заедно, защото Емануела е единствената жена, която издържа 35 тона
17 метра да е клатят в продължение на 3 часа. Кажи ми жена, която мога да издържа на такова нещо. Това е жена героиня за мен. Това е подготвен екземпляр. Е, за такова клатане не бях чувала. Се става отчаяно съпруга. Просто мъжът ти е станал педеруга. Тенете прекрасен, на Богдана загоряла. Трябва и мъж, като гаджето на гала. Господ май не е българин след sometimes moon. И сега е момента да погледнем какво е това клатане всъщност. Значи всеки снима на слънце, ние решихме да снимаме на буря в открито море. Това така, че беше невероятно предизвикателство. Ти ако беше, щеше да станеш кистенява до края на снимките. Щеха ти паднат лещите. А нямам лещи. Нямаш лещи? Не. О, страхотни очи. Е, благодаря ти. Мога ти си. А музиката, която ние правим, никога не е била в някакъв определен стил. Тя винаги е била някаква много интересна смесица от стилове. Как харесвате Емануела повече? Като блондинка или като брюнетка? Абе да ти кажа, като брюнетка повече ми харесваш, обаче в клипа така ми дойде с такава прическа, че и блондинка повече, много става. Като е гола я харесвам най-много, съм честен. Блондинка често много не виждаш става. Гола? Ами, да, всъщност веднъж седмицата праща ММС, че. Е, има някакви мъже там около нея, аз си гледам към нея. Да. Тя ти праща ММС гола с мъже? Голяма навалица. Голяма. Там са опашки. Има опашка. Има, да. Да преспе с Коко. Искаш ли да ти простя грешките в любовта? За греха дали си готов? Ти си моя данък любов. Тя не случайно изпяла онази песен, как беше отзад на опашката. Да. С повече румънки или българки се спал? При всички положения българки. Не, проблема е, че не спал с румънка. Трябва съм честен. Между другото, да. Ти откъде знаеш? Бе, чувал. Казвал съм. Еднъж се напи и си призна. Аз не пия. На двое, да. И колко връзки си имал до сега? Сериозни или не сериозни? Сериозни... няколко. От които? Последната завърши с огорчение, една 5 годишна беше, нали, ако кажа, нали, 5 години, то ли ще има връзка 5 завърши години? Завърши с тега. Да, ти ли огорчи ли тя теб? Взаимно се огорчихме. И приключи всичко. Да, много значи... мъка има по този свят. Да. Как изглежда перфектната жена за вас? Не те огледам. едва ли съм към твоите критерии. Що така реши? Ами аз, както гледам всичките жени във вашите клипове, забелязвам, че обичате много надарени, много известни дами. Аз по клиповете са като филмите, ти ги правиш така, че хората, които ги гледат, да се кефиш. Така че не винаги това, което виждаш в клипа, и това, което виждаш в интервю, това, което ни... Как изглежда перфектната жена за теб? Истински ни харесва на нас. Тъпо случай. Ако мен ми харесва да ходя с шотландска поличка, гол до кръста и целият алкохол на желязо, това и това би си харесал на хората. Със сигурност ще е неприятно за двете страни. Така че в клиповете и защо медийния образ на един артист не винаги е това, което е той. Да, той говори за себе си, просто причина, че... Аз в различни периоди от живота съм харесвал различни жени. Имах значи, един период, който фикс идея ми беше да бъда с жена с силиконови гърди. Бях... Само ще кажа, периоди, когато че той да в момента с... е много скучен. Просто причина, че вече си избрал жената на живота. Да, нали? Това го знаем за него, това се обърнах към като теб. Като питаш, нали, коя минало време. Това е перфектната жена, нали? То се знае вече коя му е перфектната жена. Така че... Аз за това се обърнах към теб, знам за неговия случай.